Презерен Тед тръгва към стълбището, сяда на него и притиска ушите си с ръце. Асия става от футюела, на който е седяла до момента и започва да ходи напред-назад, втренчена в краката си. Ти се държа с мен и с Шура като с кучета. Само ни дърпаше за каишките. В английската провинция кучетата са на почет, значи сравнението не е подходящо. Но аз не съм прочута поетеса. Силвия, бившият ми съпруг и ти сте признати поети, което ви дава основание да се държите надменно и да смятате, че останалите хора пасат трева. Не, и това не подхожда. Ние останалите хора имаме трудности в изразяването. Ние прибягваме до клишета. Когато вие, поетите, изпредете някакъв израз, всички ръкопляскат, а когато ние, просто смъртните, започнем да го употребяваме и стъкваме клише. Пак ли започваш? Бях забравил постоянните ти опявания. Няма ли да преодолеш този шантов комплекс? Някой да ти е пречил да твориш, да пишеш поезия, да рисуваш пейзажи, да плетеш дантели или каквото и да е там? Само гледаш завистливо страстта, с която хората се отдават на любимите си занимания и не можеш да измислиш нищо, в което да впрегнеш енергията си. Никой не ти е виновен. Ами да, как да бъдеш интересен след Силвия Плат? Великата, незабравимата, непрежалимата, гениалната Силвия Плат, която щеше да напише тонове поезия и романи, ако беше останала жива, ако някаква си немско-руско-еврейска кучка не се беше напъхала в кревата на съпруга и не беше причинила смъртта на светилото. Знаеш ли какво мисля, уважаеми вдовецо? Мисля, че твоята Силвия нарочно направи този театър с гъста, за да унищожи мен и да създаде мита за себе си. Така тя постигна с един замах онова, което нямаше да може да постигне с никакви средства. Щеше да се блъска десетилетия, да пише, да издава, да се бори за място под слънцето и вероятно щеше да бъде само един от многото неоценени таланти. Погледни от това наше слънчево място към мрачното кълбо, където от непризнати таланти не може да се диша. Единственият начин да направиш впечатление на някого е да напъхаш главата си в печката и да пуснеш гъста. Много си злобна и завистлива, Асия. Силвия е истински талант и съдът наистина загуби от смъртта й. А, много ти благодаря, мръснико, да ми го беше казал приживе. Сега вече ми е все тая. На теб винаги всичко ти е било все тая, затова изяда десетилетия от най-пълноценните си изрели години. Айде пак. Пак ще се занимаваме с Силвия и с нейното неосъществено творчество. Може ли поне малко да поговорим за мен? Добре, мила. Хайде най-после да поговорим за теб. Хайде да поговорим за лекотата, с която се жениш, браво! Ами ти го правиш по-лесно и бързо, отколкото аз съчинявам поезия. Един съпруг, втори съпруг, трети съпруг, после хоп, тек на хоризонта. Ама тет е труден кокъл, голям кокъл, дори английските кучета трудно го сдъхват. А ти си от нежна смесена порода. Много са ти крехки костите, мила кучко. Силвия, стига. Остави Асия на мира, прими най-после, че има жени, които са по-красиви и атрактивни от теб. О, Тед, благодаря. И аз благодаря. А преди говореше, че няма по-красива жена от мен. Това също си го измислиш. Никога не съм говорил лъжи. Ти се държеше така с мен, все едно, че съм най-красивата жена. Възможно е, но после престанах. Е, и ти не успя да го приемеш. Ето, виждаш ли колко милиарда хора има на Земята? Огромен процент от тях са преживели това да бъдат обичани, а после разлюбени и изоставени. Сред тях много малко се съм убил. Аз не съм хората на земята, аз съм Силвия Плат. Боже господи, накарай тази жена да млъкне. Тя била Силвия Плат, аз пък съм Асия Вевел. Какво значение има? Онова, което има значение е, че между нас има един мъж, който май не си е струвал труда. Отет не от мъжете, които могат да бъдат пренебрегнати. И за разбиване на сърца трябва талант. Интересно е това, че най-добрите сърцеразбивачи най-често сами нямат сърца. Някакъв компенсаторен механизъм се отключва. Теб, топла ли ти беше кръвта преди да умреш? Що за шантов въпрос, Силвия? Не, не, точно преди да умра бях вампирясал. Питам просто. Много пъти се питах, като те наблюдавах от тук, как се отнасяш към Асия, дали имаш сърце изобщо. Нямам предвид мускула, топлината, отношението, онова, което влагаме обикновено в израза. О, ти разясняваш на теб какво означава сърце, много интересно. Той наистина се отнасяше с теб като с куче. Сигурно това те е радвало. Не, никак даже. Казвах си, това ли е мъжът, заради когото пуснах гъста? Вие що? Защо не се съберете да си поговорите на воля срещу мен? Аз мога да се пренеса в другата стая и малко да си почина. Тук няма почивка, мили мой. Тук ще стигнем до сърцевината на нещата. После до сърцевината на сърцевината, после до сърцевината на сърцевината на сърцевината. Това е безкрайен процес, не се опитвай да се отекчиш. Ние тук отдавна сме отекчени от отекчението, уморени от умората и отпочинали от почивката. Тук дори аз се твори своята вечност, нищо, че през живота си не е сътворила нищо, освен душевна бъркотия. Кой ми го казва ти, подредената, човекът, който стигна до ръба на лудостта и така добре я описа? Вие нямате ли коси, за да се хванете за косите? Слаба метафора, мили мой. Измисли нещо по-интересно. Това изобщо не ми прилича на метафора. Бих те влачила за косата от тук до... И аз бих те влачила, но не знам докъде. От тук докъде? Докъде може да се стигне от тук, Тед?
Ти винаги имаш отговор на сложните въпроси. Да ми бяха казали, нямаше да повярвам, че ще попадна на едно място с Силвия и Асия и те ще обсъждат философския въпрос как може да се влачи съперница за косата от Ада до ясно знам докъде. Метафората не прави поезията, духът прави поезията. Пък и нямам желание да влача Асия до никъде, дори и за косата. Нямам желание да я отмъщавам, тя се наранява сама, кълвеса като кокошка. Аз просто не можах да издържа. Не можах. Какво ме гледате, като сте такива големи герои, като сте толкова известни, като сте толкова силни? Силвия Плат и Тед Хюс. Легенди. Аз бях чаровно немско-руско-еврейско момиче. Мнозина казваха, че съм хубава. Имах красиви очи и коса, красиви крака. Вероятно Силвия ще намери по-подходящи думи от думата красив. Вероятно Тед е по-голям познавач на изкуството, но аз обичах красивите неща. Обичах мъжете, обичах поезията, обичах детето ни. Исках да живее щастливо с Тед, но той можеше да живее щастливо единствено с легендата за мъртвата Силвия. Не можах да издържам. Ставах все по-тъжна и по-тъжна. Тед мълчеше и се чумереше, сумтеше или ме хокаше. Тед се гносеше от мен. Той се гносеше дори от Шура. Какво му беше виновно детето? Собственото му дете. Но не, той не я обичаше, защото нямаше безценната кръв на великата Силвия, а кръвта на някоя си просто смъртна Асия Вевол. Асия, това са глупости. Ти просто беше изпаднала в някакво вцепенение, беше откачила. Нито съм те хокал, нито съм сумтяла. А това за подносата, откъде го измисли? Не съм го измислила. Ти не искаше да спим в една стая, престана да ме докосваш. Когато се разминавахме, се отдръпваше на безопасно разстояние. Та ти даже избутваше детето от коленете си. Това за детето изобщо не беше така. А не исках да спим в една стая, защото ти ходеше като буреносен облак и вечно нещо хленчеше, вечно мърмореше. Не разбираш ли, че животът покрай теб беше ад? Животът покрай теб беше ад. Животът навсякъде беше ад. Хората му отбягваха и говореха зад гърба ми. Жената, заради която Силвия пусна гъста. Знаеш ли колко пъти са ме побивали тръпки? Гърбът ми чувстваше хорската злоба и обвинение. Тогава се изгърбих и започнах да гледам все надолу. Мислих си, че така гърбът ще ме боли по-малко. Не, продължаваше да ме боли. Да, аз виждах това от тук и ме болеше. Не, че ти бях простила, но някаква частица от мен мечтаеше моите деца да имат майка. В един момент си мислих, че тъкмо така можеш да изкупиш вината си, като вземеш моето място. Вместо това ти започна да живееш в сянката ми и да страдаш, че си твърде мъничка в голямата сянка на голямата Силвия. Митът за мен те изяде, мила Асия. Един глупов мит, създаден от интелектуалния снафи. В крайна сметка митът е един голям балон, който може да бъде спукан с обикновена игла за кърпане на чорапи. Мен вече ме нямаше. Къщата беше празна и чакаше стопанка. Несъществуващото сърце на Тед чакаше нова жертва. Какво ти попречи да вземеш увакантеното място? Ще ти кажа какво аз е липсата на характер. Добре, аз спирам да разговарям с вас. Очевидно не разполагам с характер, който да ми дава правото да се включа във вашия високо интелектуален разговор. Говорете си. Казах характер. Какво общо има той с интелекта? Добър въпрос. А винаги твърдеше, че интелект и характер са като скачени съдове. Винаги си противоречил. Ето сега пак. Никога не съм се бояла от противоречието. Може да съм права, може и да не съм. Може би всичко, което наговорих, са глупости. Аз просто не се боях да покажа колко съм уязвима. Мен не ме е срам, ако не зная, ако сбъркам, ако стана смешна, ако не се взимам на сериозно. Защо се смееш? Защото току-що каза нещо, което е пълна лъжа. Ако не се страхуваше, че ще станеш смешна, защо се самоуби? Не, нека си го кажем простичко, без интелектуални, поетични и всякакви други завъртулки. Ти не можа да преглътнеш, че голямата поетеса Силвия Плат е изоставена от Тед Хюс заради красивата Асия Вебъл. Не съм виждал друг човек, който да взима персоната си толкова насериозно. Ти никога не си ме разбирал, Тед. Никога не си виждал по-далеч от носа си. Никога не си правил разлика между една жена и друга. Вероятно все пак забелязваш някои външни различия. Цвят на кожата, на косата, дължина на краката, големина на бюста. Но дали правиш разлика между личностите на жените? Ти забеляза ли, например, че двете с Асия сме толкова различни личности? Зарекох се, че няма да говоря с вас, но това наистина е прекалено. Как го каза Милитет? Голямата поетеса Силвия Плат е изоставена от Тед Хюс заради красивата Асия Вевел. Много мило наистина. Значи аз бях красивата празноглава кукла. Мила, не се обиждай. Огледай се наоколо. Повечето днешни жени са готови да пожертват личността в името на красотата. Погледни агресията на козметичната индустрия, погледни идеала за красота, погледни мита за вечната младост. Някой да се сеща, че под маската за лице има личност? И кои са външните прояви на личността? Колко пъти е изоставил партньорите си, колко къщи си е купил, колко коли е сменил? Толкова е глупо, че е чак жалко. Днешните жени са готови да убиват, за да бъдат обявени за красиви, празноглави кукли. Днешните млади жени са красиви и са личности. Не бъди злобна, Силвия, те просто рядко се интересуват от поезия, защото животът днес е епос, който иска твърде много енергия, за да бъде изживян.
Днешните жени живеят, а ти фантазираш. Вероятно съжаляваш, но е малко късно. Охо, мечти си извади наистина голяма моралистка. Нали не се взимаше на сериозно, какво се разпени срещу днешните жени? Истината е, че днешните просто ни се смеят. Никой не може да повярва, че вместо да зарежем този тука, ние сме посегнали на живота си. Мен обаче ме презират повече, защото убих и детето си. Наричат ме луда, сравняват ме с Медея, говорят за древногръцка трагедия. Днешните просто биха изритали мъжа, биха се удари на няколко дневен запой под звуците на разкапващ блуз и само след 3 дни биха разчистили труповете. Празни бутилки, мръсно бельо, четката за зъби на бившия любим, любимите му книги и дискове. На последващ етап биха пренаредили интериора, биха сменили гардероба си, парфюма и дори филмите и книгите в библиотеката. От тук наблюдавах една, която за отмъщение започна да готви всичко с къри, защото бившият ненавиждаше къри. Ако можех да върна събитията, щях да постъпя като днешните жени. Не подценявай днешните жени. Те няма да решат въпроса само с къри. А изритването на мъжа не променя нещата, защото много скоро след това идва следващия. А вие какво? Да не вземете да основете някоя агенция за запознанство. Като се знае биографията ви, смятам, че ще имате доста интересна клиентела. Ако можех да върна събитията, аз ще я да постъпя отново по моя начин. Опърничива и над, както винаги. Вяра на себе си, както винаги. Но защо? Защо? Какво защо? Защо щеше да постъпиш по същия начин? Виж, светът е коренно различен. Светът е същия, но просто не знае това. Има неща, които никога не се променят. За земното притегляне ли говориш? Не, за човешкото притегляне. И два ангела избутват тет на стълбището и затварят двете врати. Двете жени сядат на диваните неподвижно като статуи. Те сяда на стълбището и подпира главата си с ръце.